Здравейте, представяме нашия проект Повече от 100 чудеса в природата на България. Целта на веб-базираното приложение е разширяването на знанието, усъвършенстването на самостоятелна работа и самоконтрол по география на България. Това е динамично приложение, в което всеки би могъл да добави и редактира своето любимо ключе от природните красоти на България. Затова вие трябва да имате регистрация. Тя не отнема много време и не изисква активация през имейл. Единственото, което трябва да направите е да попълните полето маркиране с звездичка. След регистрация имате поен достъп до сайта. Цветовата гама на приложението е синьо-бяла. Навигацията е опростена и изнесена в горната част на страницата. В търсачата вие може да намерите урокът, който ви е необходим. В началния екран вие имате възможност да увеличите и намалите шрифта. В раздела тестове вие имате възможност да изберете категория тест. В теста всеки въпрос има един верен отговор с 3 от 3 възможни. След използването на бутона "Провери", вие получавате кои отговори са верни и грешни, резултата в проценти и в шестобалната система. Последната страница на сайта е за сайта, в която има информация за авторите на проекта. За създаването на приложението са използвани Notepad++, Ham, Photoshop, CSS, Trio. Използване познания по PHP, HTML, CSS, J3 и jQuery. Първи въпрос. Няма по-онлайн. Или поне ние не го отваряме. В момента имам Проблеми с хостинга. Добре, направя една реклама на спонсорите, тогава супер хостинг. Навигацията е флаш, нали? Не. Не е ли флаш? Не. jQuery. Супер, добре. Това е окей. Като препоръка, функцията за обновяване на шрифта горе не е удобна и не е видима. Ако сложите долу в самия текст, ще е по-удобно за хората, които ползват тази функция на сайта. Има и админ панел. Да, видях. Защо не трябва да съм регистриран, за да мога да гледам съдържанието на сайта? Задължително да се регистрирани само ако искате да купувате текст. И да добавите информация. Памятна информация. Чрез одобрение. Да. Да, кажи да се отлагаш. И редактор на Копираме, изтриваме. По същия начин с тестовете. Търсачката работи в това. Да. Вие коментарите въпрос. Колко тести имате в момента? Тест е направен по всичките теми. Да. Добре, аз нямам въпрос. Добре, благодаря.